крайна сметка аз съм глупав. И в крайна сметка да, аз трябва да бъда. Аз трябва да бъда. Всеки ден едно и също. Събуди се, направи кафе, изяш едно парче кекс, излезе цигари. Толкова съм глупав, на моменти направо не мога да се понасям. Не е глупав думата. Глупав човек трябва да бъде. Недисциплиниран. Едни и същи дни, едни и същи писма. Какъв писател си? Една бяла риска, която егоистично вирее в пространството. Добре, че поне продавачката ми се усмихва. 6,80. Ето, чао. Чао! Чакай малко, бе. За къде си се разбързал? Никой не те чака, нямаш разказ, който да довършваш. Няма кой да ти звъни. Само трябва да пишеш. Напусна издателството, от Мирела се разведохте и какво после... Като се ожених, се превърнах в стара мома. Чакай, моля? Добро начало на разказ. Това е моят телефонен номер. Ало? Ало? Мамка му аз. Има два варианта. Първият, лошият вариант е, че съм развил особена форма на сомнамбулизъм. Ставам през нощта и оставам бележки по улиците, като се подписвам с собствения си телефонен номер. Почеркът ми е различен. Но кой знае? Може да съм развил и шизофрения? Може. Вторият вариант, който пак е лош, въвлича бившата ми жена. Та как мръсна. Да предположим, че е зарязала живота си с новия си приятел в Америка и се е върнала да ми отмъсти за мъчителните 10 години, в които аз да... Не. Женихме се много млади. Грешка. Трябва ми нещо повече. По всички правила на играта, утре трябва да има нова бележка. Няма мамка му. Здравейте. Здравейте. Помолиха ме да ви предам това. Откъде знаеш, че е за мен? Ами... Жената ми каза. Да. Тя знае, че идвате тук. Следят ме, мамка му. Следят ви, грънци. Между другото, аз съм ваша почитателка. Чела съм разказите ви. Изобщо не изглеждате като на снимката. Как изглеждаше тази жена? По-особено. Тя обикновено не пазарува тук. Благодаря ви много. А цигарите? Трябва да ги отказвам.
Розалия Осиповна Аромат. Беше толкова романтична сватба, а по-късно какви глупаци, какви бебета. Прислужницата Надя се влюби в унищожител на боболечки и бръмбари. Тормозиха момичето с рециново масло, поради което то не се омъжи. В любовно писмо приложена марка за отговор. Има нещо руско. Мамка му. Достоевски. Отпада. Има нещо по-сантиментално тук. Търсим други миризми. Тургенев. Защо пък не е Тургенев? Не е той. Не е Тургенев. Чехов. Ами да. Естествено, че е Чехов. Миличкият Антон Павлович. Вижте. Мамка му. Побъркана читателка на Чехов. Явно и побъркана моя читателка. Защо ли се изненадва? Това е покана за разказ. Или просто иска да ми изкара от дупката, в която се намирам. А може би и двете. Мило е. Някой да направи нещо мило за мен. Скъпа Розалия Осиповна, сега, когато ви пиша тези редове, в стаята ми цъфти вишнево дърво. В главата ми звучи пияно, а навън е прекрасен априлски ден. С една дума, пролет всичките им подробности, както би казал нашият общ... Както и да е. Аз, Розалия Осиповна, съм дълбоко смутен. Впрочем, кажете ми честно, познаваме ли се и защо правите това за мен? Просто не знам какво да кажа. Дайте знак. Пишете ми, нека пием чай някъде. Ваш НН. Предай го на жената, която ми прати писмото вчера. С удоволствие. Има писмо за вас. Благодаря много.
Уважаеми НН, аз съм напълно щастлива и удовлетворена. Исках само да ви дам знак, да ви побутна. Вашите истории чакат да бъдат написани. Като тези на нашия общ. Нека го наречем вдъхновител. Сам разбирате, аз следва да изчезна. Приемете, че заминавам със съпруга ми за Москва. Ще чакам новите ви разкази. И един съвет. Не отлагайте чая, който няма да изпием. Изтива. Ваша Розалия Осиповна. Послепис. Впрочем, забелязали ли сте, че в магазинчето се продава всякакъв чай, дори от вишни, и там всеки ден ви очакват? Ти тъгуваш ли? Разбира се, че тъгувам. Кой не тъгува? А когато си тъжна, какво правиш? Обикновенно говоря с някой за това. За това, за което тъгувам, имам предвид. Редиш думи. Редя думи, да. Аз гледам да се оправям сам. Защо? Има нещо, което аз наричам малкия огън на скръбта. Всички ние се събираме около този огън, но реално се топим сами. И в същото време, докато скърбим около този огън, съществуваме и в реалния свят. В моя случай, или се въртя вкъщи и се опитвам нещо да напиша, или се разхождам до тук. Живеем непълноценно, тъгувайки. Ти около този огън ли си в момента? Мисля, че да. А искаш ли да се махнеш оттам? Не. Все още не искам да се махам оттам. А искаш ли да ми споделиш защо си там? Предпочитам да го напиша. И аз обичам да пиша. Така ли? Да. Стихотворения. Облаците са леки, акварелни, а теб те няма. Подобни неща. Все за някой, който го няма. Да. Винаги е за някой, който го няма. Искаш ли да се махаме от този огън? Да пием чай? Какъв чай? Чай от вишни. Може да ти помогне. Помогна ми. Извинявай, би ли ме изчакала тук? Разбира се. Аз и сега ще се върна.